Прически. Добре дошли в модното предизвикателство на Мини. Да отидем с нашите момичета Хети и Индия и да разберем какво ще правят днес. Мисля, че се досещам какво ще е предизвикателството. Да, аз също. Направете си прически, вдъхновени от мен. Мини, ще се позабавлявам с твоята. Да, а аз ще ти обръсна главата. Да не си посмяла. За щастие, самите прически ще се правят от Лоте Ошия. Тя е топ професионалист в лондонски салон с клиенти от Холивуд и много известни личности. Прическата винаги отразява личността и днес ще бъде тази на Мини. Здравейте, момичета! Здравей! Здравей! Елате с мен насам. Първа на стола сяда Индия. Така, Хети, какво ще правим с косата на Индия? В интернет има много красиви прически, които ще отиват на Индия и ще напомнят за Мини. Какво предлагаш? Например, една панделка от косата й. Харесва ми. Наистина е в стила на Мини. Да. Лоте се захваща за работа. Здравейте, в момента правят косата на Индия. Аз си избрах панделка. Лоте се справя страхотно, а ето как изглежда Индия. Здравейте! После я прегъваме така. Лоте показва на Хети тайните на съвършенната панделка. Сега идва най-трудното, защото втората част трябва да е да като са първата. еднакви. Отговаря на темата за Мини. Много ти отива. Да, страхотна е. Едната прическа е готова. Сега е ред на Хети. Какво предлагаш, Индия? Аз мисля да направим ушите на Мини като две кокчета отгоре от косата й. Харесва ми като една съвременна Мини. Да. Ред е на Индия да получи професионални съвети. За да не се разплете, ще тупирам накрая. Значи, като се топира, няма да има нужда да се връзва отзад с ластик. Да, именно. Иначе ластиците ще се виждат. Как се чувстваш, Хети? Ами, еха! Изглеждаш Харесва страхотно. ми! Прическите на момичетата са готови. Идеално. Приличате на Мини, но различни Мини. Харесва ми. Благодаря! Хети има сладки уши на Мини с червени панделки за завършен вид. Да, а ти имаш сладка голяма панделка, типична за Мини, която те прави по-голяма. Харесва ми! Да, харесват ми кичурите отстрани. Да, както Оформят падат лицето надолу. Рамкират лицето ми. Да, харесва ми. Лоте, ти какво би посъветвала желаещите да станат стилисти? Трябва винаги да следват модните тенденции. Да четат списания, модни блогове и да се упражняват върху приятелите си. Момичетата се справиха чудесно с прическите тип Мини. Момичешка сила! Но сега ги очаква ново предизвикателство. За да научите повече за модното пътешествие на Хети и Индия, идете на disneychannel.co.uk.